И здравейте хора, днес ще ви показвам как да направите Руби купчето. В смисъл, как да го наредите. Надявам се това да ви помогне. Не е фалшиво, не е трудно като другите неща, като другите клипове, където те просто казват някакви неща, много трудно, казват, че е много лесно. Но сега да започваме. Така, първата ни част, тук така трябва да има едно бяло, тук също едно бяло, тук така и тук така. Ето, тук така си имам вече едно приготвено. Ще го взема. Аз сега не харесвам тези неща. Вие може да си ги оставите там, ако искате. Но аз бих предпочитал да ги махнете. После тук така. Оп, тук така вече. По-скоро ще стане Дейзи. И тук така, ето, още едно има тук. Завъртаме, оп, ето това е един начин как да го направиш. После аз правя така, както аз ви казах, аз си искам само да ми стане едно Дейзи. И сега тук така, търсим оранжево. Оп, синьо, не, ето го оранжевото. И завъртаме така, ето толкова пъти. 2 пъти поне. После тук така търсим синьо. Оп, оп, оп. Ето го. Дойде. Ето. И сега ето. Тук е червено. Слагаме се го тук. И тук така трябва да е зелено, когато дойде ето тук. И ето. Сега аз си махам това, защото не искам нещо друго. И сега. Ето. Сега търсим хем оранжево, хем зелено. Оп, намерихме зеленото, но трябва да го обърнем. Ето оранжево, зелено. Значи това бяло трябва да дойде тук. И почваме. Дясно, дясно, ляво, ляво. Дясно, дясно, ляво, ляво. Дясно, дясно, ляво. Дясно, дясно, ляво, ляво. Дясно, дясно, ляво, ляво. И никога, дори когато си го върнете ето това вече, никога не забравяйте да направите ето така още веднъж. Ето сега тук така си е готово. И нека да направим това. Синьо, ура и червено. Оп, място си. Тук така трябва да дойде. И почваме. Оп, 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 готово. Сега търсим синьо и оранжево. Ето. И почваме. Ляво, ляво. Дясно, дясно. Ляво. То си дойде на място. Аз съм забелязах, съжалявам. И отново. Ето го така. Къде е последното? Ето го. Червено и зелено на място. Оп, ето. И пак. Ето. Сега. Тук така имаме червено. Къде е синьото? Ето тук така имаме синьо. Значи, трябва да мръднем синьото да отиде пред другото синьо. Ето го така. Трябва това да отиде пред това. И после почваме от страната, която искате да го сложите. Оп, оп, оп. И така. Обръщате, ето така. И почвате отново. Оп, да си върнете бялото. Оп, надолу. Ето. Ето го така ви стана така. Това вече си е готово. И така. Сега. Нека да видим за друго. Оп, ето го така намерихме. Вече видях, че това, значи както казах, това трябва да отиде пред оранжевото. И сега почваме от страната, където искаме да го сложим. Оп, оп, оп и оп. После така. Оп, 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 оп. Ето. Ето, дойде си на мястото. Тук така си имаме оранжево и тук така трябва да дръпнем от зеленото и пак. Оп, оп, оп. И после отново. Оп, оп, оп. И така. Сега, като сте готови с това, тук така може да имате такова. Но аз понякога ви става Г и аз сега ще се направя все едно е станал Г. И почвате. Оп, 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 оп.
Връщате, проверявате. Ето, сега наистина е станал Г. Аз бих казал да го сложите така. Оп, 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 оп. Връщате го това. Ето, тук така ви стана жълтия кръст. Сега гледаме. Червено, няма зелено. Оп, слагаме тук. Червено, зелено. Я видим тук. Ето, сега си е на мястото. Понякога не е на място и трябва да направите така 3 пъти. Оп, оп, оп. 3 пъти да го направите. Ако е от тази страна, ако е от ето тази страна, трябва да дойде бялото тук. Ако е от тази, трябва да дойде тук. И после мърдате така. Оп, оп, оп. 3 пъти. Още веднъж. Докато не се върне на място. И ето. Така се прави. Ето сега тук така. Това си е на място. Сега. Това не е на място. Значи почвам отново. Оп, оп, оп. Докато не дойде. Ето тук така. После мърдаме тази страна. И пак почваме. Ето. Даже понякога става... без да искате го правите понякога. Сега, ако стане така, аз бих предпочитал да го развалите, като правите отново това 3 пъти. Ето, сега пак си е кръст само. Ето така, това си е на място. Това не е на място. Значи пак почваме, защото ако мръднем това и това ако си дойде на място, тогава няма нищо да стане. И сега отново. Какво бе? Това дали е захвърлено. Много умикнало. Оп. Оп. Както казах 3 пъти. Съжалявам, аз нещо се обърках. И отново 3 пъти тук. И ето така. Сега, нека да пробваме да го наместим. Ето, това си е правилно. Това не е правилно. Значи почваме. Оп, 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 оп. Ето. И пак. Така. Ето. И пак си вие, все още си вие тук кръста. И отново търсите зеленото. Зеленото е тук. Ето, червеното също си е на място. Нека да видим това. Това не е на място. Почваме. Оп, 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 оп. Докато не дойде, както казах, тук. И после обръщате тази страна. Оп, оп. Докато не се върне където си беше. Ето. И сега опитайте отново. Ето. Оп, това си е на място. Това не си е на място. И пак почвате. Оп. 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 Ето. Ето го така, докато не се върне на мястото си. Добре, нека сега да пробваме. Ето, това си е на място вече. Това не е на място отново и пак. Но като не отида там, къде трябва. И пак почвате. 3 пъти. И сега опитвате отново. Търсиме оранжево и зелено. Ето, това си е на място вече. Нека видим това. Това не си е на място. И пак почваме. Ето, отиде си там. И сега нека отново да видим дали този път ще стане. Оп, оп, това си е на мястото и се молете този път да стане. Неп. Пак.
После отново тук. Много мериш, много. И сега, нека да пробваме. Място. На мястото си е. На мястото си е. Това също си е на мястото. И това си е на мястото най-накрая. Обръщате си купчето, бялото да е нагоре. И тук така обръщате така. И почвате. Ляво, ляво, дясно, дясно. Докато не отиде там. Ето, дойде си. И пак И аз казвам, ако имате тук така две жълти и едното отиде там, това го връщате тук и така го правите. Оп. Ето. Сега мърдате и го оставяте там това. Защото ако от тази страна жълтото ще дойде там и трябва да отиде точно там. И почвате. Ето, дойде се на мястото. Сега не се тревожете за това бялото, защото то ще се оправи. Като сложите последната част. И сега, ето го така, търся си зеленото, оп, сложих си го. И навсякъде ви става така. Почвате тук така. Ляво, ляво, дясно, дясно. И после тук така. Дясно, дясно, ляво, ляво. И тук така 5 пъти. Докато не се върне обратно. Ето, върна се. Това и после това също 5 пъти, докато не се върне обратно. При бялото. Не, много хубаво, не седе. И ето. Ето, сега не стана. Значи още веднъж трябва да го направим. Оп, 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 оп. И пак 5 пъти. Ето, върнахме си го на място. И го оставяме тук. Оп. И сега просто търсим правилната част и ето готово е. Надявам се това да ви е помогнало. Ако е така, абонирайте се към манката. Благодаря ви, че гледахте. Бай-бай.